През ли институциите в мила България не работят опровергаеме и гифтвам 5 съба? Но ще ме чуеш ли? Ще ме чуеш ли, ако те опровергая? Началото на октомври валеше един дъжд. И тук пред входа, където ми е студиото, има бреза. Вятъра, бурята бяха скършили един клон от тази бреза. И клона се беше закачил на друг клон под него. Когато този клон се беше закачил и аз пристигнах в студиото си по обяд, моите съседи се бяха събрали около дървото и ми казаха да внимавам, за да не падне клона върху мен. След това се опитаха да свалят от покрива клона, но той се изсули и падна на още по-долен клон. Тогава аз се обадих на 112 и им дадох адреса, информация за дървото, информация за клона, на каква височина е и така нататък. Изпратиха за 40 минути гражданска защита, гражданска защита дойдоха, отрязаха клона, качиха се на стълба и назначиха експертиза. Дойдоха експертите 20-на дена по-късно, за да разберат и да констатират дали дървото трябва да се отреже или дървото може да остане. Те констатираха, че дървото не е изгнило и няма нужда да се реже. Така че, според мен, това е пример за това как институциите в България работят. А така, подах 10 сигнали на съсед, който бие жена си на 112, идваха, констатираха и накрая нищо, накрая жената свърши в болница след поредния побой. А добре, и след това сигнализирали 112, че това се е случило, защото има такъв случай в съдебен спор и там са взети мерки, уволнени са хора и така нататък. Брат, не работите и това. Вие сте много черногледи. Вие сте много черногледи. Колкото пъти съм звънял, толкова пъти са ми вършили работа. Не знам защо така при вас не вършат работа, а на мене винаги ми вършат работа.